What a beautiful backwards. Yeah.
Marcos, se chuta. Why is this a trolley? I put it. Три големи глави, само ти се вижда. Чакай. А, пиши, Роки. Да се бъдам малко. Попс. Нещо да ставаме на лента. Тога не си ела? Ти тога не си спала, бих питал. Аде, аз съм само от тебе. Айде, бе, така. Чакай. Кро, е, бе, така, бе. Ето веднага по местата си! Йо, ти се покажи! Ай, го виждам войно! Пусни тъзо, я! Айс, оф, да тега! Чекай, бак! Айс! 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 Я не против, я не против.